Здравейте, кемпери! Отново сме на път за риба, поредният риболовен излет. И този път обаче съм с Павката Торманов, с който смятаме да този път да изкараме едни от най-хубавите и големи риби от Бесин. Така че стягаме багажа, ето, може да ги видите. Колата е почти пълна, много малко място остана, но предостатъчно, за да напълним останалия багаж. И лека по лека тръгваме към Бесин, надявам се да сме на време там и съвсем на време да просто да разпълним всички въдици и да видим какво ще се случи там нататък. Така че до след малко! И вече сме на Бесин. Магия! Ха! Да, директно от там от София се телепортирахме на Бесин, което е супер. Овладяхме телепортацията най-накрая. Вече сме на Бесин и сме поразпънали лагера, както аз вече започвам да си изглавям въдиците. Павката и той след малко отиде просто да вземе малко храна и вода. И така, и след малко замятаме въдиците във водата и се надяваме на някакъв бърз удар. Имаме някаква стратегия, но малко по-късно Павката ще ви светне каква всъщност е стратегията. И има хляба в нея, така че мисля, че ще сработи много добре. Готови сме вече за началото и старта е даден. Имаме две малки рибки, те байтс показаха вече някаква успеваемост. Те първо ще видим. Докъде са? Да.
едно обикновено червено маркерче и ети маркировка. Най-простия маркер, перманентен върши работа. Абсолютно. Тази на какво беше? Тази е на люта риба. Паста, без паста? С паста. Добро утро! За нас нощта не беше много спокойна. Около 20 удара и 3 заслужаващи внимание рибки благодарение на DTBaits, комбинация с паста. Да ви покажем красавците. Ето един друг красавец. Сами можете да се убедите в красотата и колко са здрави рибките. Ето една незабравима, риба. Цяло. Бесънна нощ. Ей го този красавец. Дава нашето уважение. Да. Всяка една рибка заслужава. Всеки един рибовец заслужава да изпита удоволствието да извади такива красиви и здрави риби. Come.
база. Даряването на работа. Чистите води на язовир Бърсин. Шарпците се отправят към щастие. Да могат да донесат на някой кефа, на други победата, на някое състезание. А ние се отправяме към следващото предизвикателство. Не го ли видял гледа ще направи? Ето към ви, ама вие снимахте рибите. Ябто от тръгатите към и водата трепери. Привет! Време е да подготвим обедното меню на рибките. Както ние обядваме и те да хапнат малко. Като основа на спот микса царевица са 6 вида семена, в които ще добавим топчетата, на които разчитаме за риболова, а именно DTBaits, риба и пиле. Неразтворими топчета за спод микса и пълноценната храна на красивите бърсински риби. Една бърза заливка. И може да се каже, че спод микса ни е готов. За кобрата. На близка дистанция 42 метра ще храним с големия с помп. На далечната дистанция 108 метра ще храним с дот спода. Да пристъпим към най-важното. Дълбочината, на която ще ловим, е 5,90. Тя се намира на 45 метра. В момента ще измерим в дистанс колчетата 45 метра, за да може да захраним на едно и също място. Избираме се ориентир на отстрешния бряг, последното дърво, след което и пристъпваме към захранване след клипсиране на точната дистанция. Thank you.
наречения бонус. Браво. Красавица. Без никакво забавяне. И до тук павката изкара доста хубави риби, особено предния ден изкара страхотни риби вечерта. Както вече видяхте, три прекрасни бърсински екземпляра, които бяха между другото много добри риби, между 6, 8, 9 кг. И честно казано, доста добре се държаха. Може да се каже, че дадоха бая силен отпор, докато ги изкараме. Което беше хубаво. Значи риба, която е около 6-7-8 кг, да даде такъв бой, представете си след някоя и друга година, когато стане значително по-голяма, за какво ще става дума, нали? Това ще са изключително корабени риби. Това, което обаче не се промени, е, че откакто сме тук, аз продължавам да вада риби около кило-кило и половина. Даже изкарах и една толкова голяма каракутка. Което е забавно, смешно, няма значение. Но се надявам поне тази вечер, защото очевидно тук големите риби излизат късно вечерта, вече когато, нали, сме легнали и искаме да поспим.
Така че аз лично не съм се отказал напълно. И чакам последната вечер, в която се надявам, че най-накрая аз ще изкарам някоя хубава голяма риба. Честно казано, имах и един много силен рън, който се усещаше наистина като голяма риба, но поради някаква причина просто изтървах рибата. Така се случва от време на време. Това, което правим е, че продължаваме да залагаме на една и съща стръв, на една и съща храна. Абсолютно нищо не променяме, просто цялата концепция на този риболов е да наблегнем на една и съща храна постоянно през определен интервал от време. Днес леко променяме идеята, като не захранваме нон-стоп, а се фокусираме върху това да селектираме, нали, все повече и повече рибата. Доколко се получава, друга тема, но да, продължаваме да вадим дребни риби, но другото, което е през деня, през повечето време си излизат дребни риби. Така че въпрос малко и на късмет. Поне спорта. Аз в момента, след всички опити с снежни човеци, даже имам пърлена пръчка, която е на 2.18 топчета с доста дълъг косъм. Пак излизат малки, така че няма никакъв проблем в това. Но сега съм минал изцяло на изкуствена стръв. Т.е. сложил съм 3 изкуствени плаващи царевички. Така че съвсем леко куката да се повдигне от дъното. За момента няма пипане на това, но пък ме обнадеждава, че евентуално, може би, малките риби не са заинтересувани от стръвта. Така че ще видим, ще го остава още малко и ще видим какъв ще е резултатът. Надявам се следващото включване да е вече с риба от моя страна, и то хубава, красива, мерна риба. Но въпреки това смятам, че риболовната сесия, която направихме до момента, е повече от добра, защото основното, за което сме дошли, сме го постигнали. Така че продължаваме и ще видим до къде ще стигнат нещата. Другото, за което искам да ви спомена, е, че от време на време се налага да се гони и дистанция, както в случая се случва и при нас, нали, тук на Бърсин. Защото това, което открихме за тези дни, е, че ако минем стотния метър, съответно отиваме вече на по-голяма дълбочина. Нали, в началото си измерихме дълбочината и видяхме, че горе-долу на около стотния метър, 110, 115, 120 метра, дълбочините вече са доста големи. В тези дълбочини всъщност се крият много по-малко от всичките тези дребосъци, с които се борим през тези дни. И в повечето случаи се опитваме да гоним тази вече голяма дистанция. Именно за целта и този път се възползвам от момента, реално погледнато, да тествам едни нови пръчки, както забелязвате, както може би вече сте видели, не съм с редовните си неш ентити, този път съм с едни други пръчки, просто защото едно, искам да тествам тези нови пръчки, и две, ми трябва малко повече дистанция. Съответно, имам щастието мой близък приятел и познат да ми услужи с тези страхотни пръчки. За кои пръчки ви говоря всъщност? Това е Grace Aircurve. 12 фута, т.е. 3,60 дълги на 3,25 либри. Тези пръчки ми ги услужи Жоро Колев, за което искрено ти благодаря, братле. И мога да ви кажа, че са едни страхотни пръчки за дистанция. Какво имам предвид под страхотни пръчки за дистанция? Това са наистина едни кастингови пръчки на много достъпна цена всъщност. Излизат около 400-450 лева едната пръчка, което е много добра цена за качеството, което тези пръчки предлагат. Просто уникално. Пръчките са с много готина финна бланка, тъмно графитена, леко стелт изражение има, особено
над макродържача, където е надписът Aircurve, просто е най-красивото нещо, което съм виждал в пръчка до момента. И когато искаш да постигнеш дистанция с нея, дистанциите се постигат така сравнително лесно. Аз не съм човек, който се слави с големи кастинг способности. Реално погледнато, аз съм последният човек, който може да ви говори за кастинг и за дистанция въобще. Предвид, че обичам да лова с 9 футов скок, нали? Но както и да е, налага се от време на време да се постигат и малко по-големи дистанции от това. Съответно, аз, който нямам възможно най-добрата техника за кастинг, все пак се справям и минавам тази бариера от 110-115 метра. Само и само за да мога, нали, да закарам на максимално голяма дистанция стръвта и да избегна всички тези маници. Така че, относно кастинг, тези пръчки са лично за мен едни от най-добрите. Когато засилиш нали, монтажа, тежестта в язовира, върхът се възстановява изключително бързо, така че реално даже в повечето случаи не го виждам колко бързо се възстановява, изключително бързо се възстановява. Навадене на риба, сега за маломерните риби, които вадим, почти не ги чувствам, това е факт. Доста е жила в пръчката, не е от тези 3.25, които са изключително меки и просто ти доставя максимум кеф, нали, да гледаш как се огъва цялата пръчка почти до големия водач. Но въпреки това, пръчката предоставя доста добър и богат контрол над рибата. Така че за вадене на риба е просто страхотно. В смисъл, усеща се контрол, усеща се на къде насочваш рибата. Все още предстои да я тествам и с голяма риба, примерно над 10 кг, дай Боже. Но когато вадиш риба с нея, е много лесно да насочиш рибата в правилната посока и да не се налага да оплиташ, нали, линии и прочее. Така че ако си търсите кастингова въдица, която да е заредена с много сила и все пак, нали, да се чувствате добре и комфортно с нея, Grace Aircurve е една страхотна въдица. Възползвайте се от нея, пробвайте, тествайте, ако имате тази възможност, защото просто си заслужава. Остана малко време да поговорим и за влакна. Тъй като интереса и въпросите към влакната на Катран са все повече, мисля, че точно тук на водоема е време на място горе-долу да разясним основните продукти сред влакната на Катран. Моля колегата да покаже. Това е Wild Carp. В случая 0.305, влакно с изключително малка разтегливост, добра абразива устойчивост, невидим цвят, в разфасовки по 1000 метра, добри тестове, добри показатели. Лично с него в случая са ловени риби между 1,5 кг и 8 кг в условия на един много близки до дивия водоем. Wild Carp е, мисля, на една много приемлива цена от 35 лева 1000 метра. Мисля, че като съотношение цена-качество е без аналог. Сега е време да преминем към другите видове влакна. Започваме от карпа, който е толкова добре познат на всички. Маслинено зелено влакно,
в разфасовки от 0,26 до 0,43, в зависимост от диаметъра е и различна метража, на който се продава обикновеното. Това е най-ефтиното влакно, най-бюджетното влакно на Катран. Най-продаваните размери върват между 23 и 25 лева. Така. Следващото, което е все повече набира популярност, Еклипс. Еклипс е влакно флуоресцентно, със същите показатели като неона, абсолютно същите ТТ данни. Разликата между Еклипса и неона е, че при всеки 2 метра има 50 см черна лента при Еклипса. Изключително добро влакно, с много добри показатели. Разфасовките са от кастинговото 0,234 до хард влакното 0,37. Ето така може да го видите и с шок лидера на самата шпула как стои. Преминаваме към най-популярното влакно и най-известното неона. Неона се доказа и в мащаб България, в мащаб световни първенства, в мащаб Европа, като едно от най-добрите влакна за състезателен риболов. В случая сме с влакно 0,286, което ни дава едно спокойствие при покриването на определена дистанция. Без значение от условията, имаше насрещен вятър, дъжд, бури и така нататък. Дистанциите от 90 до 110 метра се покриваха без проблем във всеки един момент с 0,286. Извадените риби са между 1,5 кг и 11 кг към момента. Пак казвам, в един водоем, който не бих казал, че отговаря на класическия арендован водоем, който е около 100 декара и с щогоде селектирани риби. Рибите тук са изключителни диви, който е бил, той знае. Показателите, които са най-важни за неона, са неговото триединство. Максимално доброто съотношение между кастинг, здравина, видимост, абразива устойчивост. Това е нещото, което отличава неона и клипса от масовите влакна на пазара. Предлагам да преминем и към едно влакно, което е към момента доста силно пренебрегвано. Това е камуто, влакно, което се е доказало в много тежки условия на водоеми като този, като тръстиково. Влакно, което е с много добри показатели. Има много хора, които си позволяват да ловят по река Марица с него, с 0,31, с 0,33. Влакното е от 3 абсолютно невидими цвята. Силно абразиво устойчиво, 100% невидимо, точно от към показатели за здравина, от към показатели за диаметър. С влакната на Катран можете да бъдете сигурни, че никога никой не ви е излъгал и това, което е показано на етикета, отговаря 100% на реалността. Видите ли тете данните на етикета, вие знаете, че това влакно издържа на такова натоварване, то е с такъв диаметър. По скъпата гама влакна много хора ме питат какво е различното между по-евтината и по-скъпата гама на влакната. Значи, те като тест за издържливост са почти много близки, но като кастингов тест, като тест за абразива устойчивост, за чисто това, което интересува рибаря в голямата част от случаи, съвокупността от много фактори, по-скъпите влакна, разбира се, са една идея по-добри от тези, за които струват 23 или 25 лева. Очаквайте от Катран изненади през 2019 година.
Здравейте, приятели! Имахме удоволствието да прекараме незабравими часове на този уникален водоем. Към арендатора дължа най-малкото обяснението в какво се състои кръстата на язовир Бърсин. Значи язовир Бърсин е с размери обща квадратура около 400 декара, разположени в 21 сектора. Уникално борбени риби, собствена популация на шаран, доста риби между 800 кило, между кило и половина и 2 кила, доста риби между 2 и 4 кила, прекрасни бонуси между 5 и 8 кила и невероятни трофеи над 200 кг. Имахме удоволствието в по-голяма или в по-малка степен да имаме слука и да се насладим на цялата тази гама от риби. Едно невероятен уикенд, който е изпълнен с страшно много емоции, с много умора, вече към края, към предела на силите сме. Ето, даже имаме вече и поредния удар. Съжалявам, обаче трябва да засичам. Може сами да разберете за кой да реч. Бърсин пази своите тайни. Виждате за това борба става въпрос. Сами можете да се прецените. Това на 2.20. Тъй като приятелят ми и колега е заед с снимки, на мен даже и кепа няма кой да ми подаде. Ето това е рибката. Сами може да видите за каква борба става въпрос. Откачаме директно на място. Тръгва другата въдица. Ето. Тръгва другата, но ето това е Бърсин, който не вярва да дойде да види как се борят по кило и 7-800 риби и какви ренове правят. Така, апела ми към колеги, приятели, посетители, бъдещи на Бърсине, да бъдат така добри, да си носят всичко необходимо, което е за опазването на здравето на рибите, слингове, теглилки и задължителните антибиотичета. Без значение от фирмата, всички вършат една много добра работа. Въпросът е рибата да се пусне здрава и да има един, всеки да има един прекрасната, една прекрасна възможност да лови трофея на живота си. Повярвайте, има ги. Тук са, те ви чакат и заповядайте. О, нощния красавец.
нощния красавец. На уникална риба, която ни поизмори към 11:30 вечерта. Нямахме много сили и желания за снимки. Сега да й отдадем заслуженето. Рибата излезе на две топчета 18-ки пукафиш сюркрем, едно топче, другото риба и пиле на DTBaits. Тази риба колко е здрава и буквално е бодена няколко пъти. 2-3 пъти бодена. Нека да й дадем шанса да достави много удоволствие на много колеги. С това видео нашия риболов върви. Съвместен риболов върви към края си. Виждате колко стана нетърпелива и шаранката. Вече иска си ходи определено. Иска да си ходи, като определение за трите дни на язовир Бърсин, мога да кажа невероятно преживяване. С риби от всякакъв калибър, с ядене и с пиене. О, да. Почивка, две безсънни нощи, е такива красоти, заслужаващи вашето внимание. И идва момента шарана да си отплува, а ние да започнем прибирането на целия багаж. И съвсем скоро се надявам отново да се видим и да имаме още по-страхотни кадри с по-големи, по-яки риби. Най-вече да сме живи и здрави. Желаем здраве, щастие, успех на всички, които ще гледат филмчето и по някакъв начин ще оценят нашия труд. Успех е на сука! Живи и здрави!